Какви са плановете за Междузвездни войни? Какво да очакваме от Карибски пирати и новите правила в Зомбиленд? Здравейте, вие сте с 90 секунди. Disney и Lucasfilm официално обявиха, че след излъчването на Междузвездни войни епизод 7 през 2015 година, всяко следващо лято те ще пускат по един филм от космическата сага. В мащабния проект са включени както останалите два епизода от новата трилогия, така и филми посветени на отделните герои от вселената на Междузвездни войни. Първите обявени ще са за Хан Соло и Боба Фет. След Карибски пирати в непознати води идват още морски приключения. Продуцентът Джери Брукхаймър съобщи, че съвсем скоро ще започнат снимките на петата част. Филмът се очаква по екраните през 2015, а повече подробности около проекта ще се разкрият този август. 2015 определено се очертава като епична киногодина. Очакваме заглавия като Отмъстителите, X-Men, Годзила, евентуално и Лигата на справедливостта. Първият трейлър на сериала Зомбиленд е вече факт. Съдейки по него, феновете вече обявяват продукцията за провал още преди да е видяла бял свят. Дали се дължи на това, че много успешният Живите мъртви вдигна високо летвата за жанра, или факта, че актьорите в главните роли ще са напълно различни от тези във филма от 2009 година, но на сериала определено ще му бъде трудно да се докаже пред феновете. Това бяха новините в 90 секунди.